Това е както политически, така и граждански проект, отворен към всички демократично мислещи хора. С тези думи Меглена Кунева представи политическия си проект България на гражданите във Велико Търново. Председателят на новата партия се срещна с граждани и симпатизанти в Старата столица. На срещата присъстваха и учредителите на сдружението Даниел Вълчев, Калин Томов и Петър Николов. Проектът е с активна гражданска позиция и в него се подкрепят смелите хора. Тези, които могат да носят отговорност и да донесат резултати, но не за себе си, а за страната, сподели Меглена Кунева. Бившият министър на образованието Даниел Вълчев представи презентация, в която акцентира върху основните цели на сдружението. Всъщност истината е, че България е на граждан. То звучи малко помпозно това нещо, но истината е, че държавите се създават заради хората, които живеят в тях. Те съществуват заради това. Имат системи, данъчни, охранителни, правоохранителни, всякакви системи, инфраструктурни, за да могат хората да живеят по-нормално. На срещата Меглена Кунева изрази притеснението си, че европейските фондове не се използват ефективно у нас и няма работеща администрация, която да оползотворява капацитета на неправителствените организации, които могат да бъдат включени в разработването на стратегии по важни национални приоритети. Кунева допълни, че днешния ден е много емоционален за нея, защото се навършват 7 години от подписването на договора за членството на България в Европейския съюз. Новата политическа формация ще посети различни места в страната и ще организира срещи, форуми и кръгли маси, където ще се търси подкрепа в популяризирането на идеите и на политическия проект. Да се чувстваме граждани, да знаем, че нашето мнение има значение, че когато мислим за плановете на всички ни, за обществото, някой го интересува какво мислим, някой зависи от нашето мнение и то не само веднъж на 4 години, когато става въпрос за избори, а властта е в ръцете на хората през цялото време. Защото те имат глас и защото гласа им е важен и защото има чуваемост. И контрол. Разбира се, хората трябва да могат да контролират дали техните надежди, техните представи за това как трябва да изглежда политическата система, политиците в България, дали те наистина изпълняват това, което са обещали. Важна задача. Меглена Кунева отговори на всички въпроси, отправени към нея, като подчерта, че за сега пред сдружението не стои въпросът за коалиране, тъй като изборите са самостоятелно състезание. На срещата в Старата столица тя представи екипа, който ще работи за новия формат във Великотърновския регион.